Ще направиш ли местни? После? Първото влизане на Веси във водата за сезона. Давай, Веси. Зми кълъвчето. Престрашихме Веси да влезе в водата, малко излезе вятъра. Това не трябва да притеснява, малко по-рязко ще влеземе. Бабата до нас влезе. Нали студена кръвта вече и затова не слуша. Чакай да приберем камерката. Абе, глупости на таблето, не чува. Излезе някакъв вятър. Абе, не може, аз вече на камерата казах, че ще влизаме. Айде да скочим, не знаеш кой яко е. По-рязко, давай по-рязко. Много се замисля. Супер е. Честно ти казвам, бе, няма да излъжа. Давай по-рязко. Идвай насам. Хич да не ти пука. Давай. Идвай. Ама знаеш кой искам да те снимам, като скочиш? Забрави, че ти е съдено. После ще излезем оттам. Това е добре. По-рязко. Кажи, че скачаш, да е пял долу. Айде, излъчваме те в YouTube. Не. Как няма да го кача? Виж, просто защото става по-студено. Моля, то тема да ме разходи слова. Аз ще скоча. Искам ще е готино, като те снимам. Аз не мога да се снимам така хубаво сам с ръка. Аз като скоча ще ме направя и камерата. Представи се колко ще ми е студено. Няма да ти е студено, напротив, сега на краката студено ти е в момента. Еми ето. Не много. Ще заспа. Стой да скача. Не те притеснявам. Много яко, нали? Трябва да снимай. Опа, камък. Седел се, там и да се спомня. Шпуеш ли?